Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Detroit Become Human. Не забравяйте и че играе играта благодарение на Zombie, така че линк към нея ще може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода PACTA може да я получите с 10% отстъпка. Освен това промокода важи и на всичко останало в Zombie. Сега, да започваме! Опаля! Ето, че се прехвърляме към Connor. И навън изглежда, че вали дъжд. Интересно купче. Полека бе, пич. Така... Излизаме. Бързо, бързо, бързо. Хайде бе, младеж. Вау. Интересно. Дори тези неща са заместени от андроиди. Как може един андроид да е секси? Олеле, мале. Писал, хората се радват на това ли? Вау. Я чакайте да ги огледам. Ей, красавец! Ще те изям! Connor! The fuck are you doing? Coming, Lieutenant! Спокойно ме, шефе! Този куп хора няма ли? Или сега заради инцидента са изгонили всички? Ау, какви движения само! Мога ли да подслушвам? Dead body and an asshole, just what I needed. Хайде, Ханки! Нека видим какво се е случило. Олеле! Стига, бе! Не съм пластик пет! Най-малкото, че приличам на човек. We'll have a look anyway, if you don't mind. Come on, let's go. It's starting to stink of booze in here. Ah, B. Male. Този колко бой ще яде някой ден. И така, настъпи любимият ми момент. Да анализираме и пресъздадем сцената. Така, нека погледнем. Имаме сърдечен случай, обаче сърдечен удар не е бил причината за смъртта. След което имаме синини и причината за смъртта е задушаване. Което значи, че някой го е удушил. И като за финал, ето кой е той. Майкъл Грахам. Нека реконструкнеме цялата ситуация. Така. Връщаме времето назад. Анализираме тук. Ау. Убийцата е бил върху него. И... до тук. Само това можем да разберем. След което се прехвърляме на компаньонката. Първо, нека видим какво има на нея. Critical damage. И той е причината за смъртта й. О, кръв от носа. Да, знам, че е отвратително, ама естествено, андроидска кръв. Нека се свържем. Еха, това е много яко. Ау! Добре. Ще се опитаме да я активираме отново. Олеле, сега ще ставам хирург. Хе-хе-хе-хе. Така. Да видим. Мушкаме тук. Боже, ма тя оживя, бе. И се оплаши адски много. Спокойно, няма да те изям. You were damaged and I reactivated you. Everything is all right. Is he dead? Факти. Tell me what happened. He started
hitting me. Again. And again. Did you kill him? No. No, it wasn't me. Were you alone in the room? Was there anyone else with you? He wanted us to play with two girls. That's what he said, there was two of us. Чакай, бързо. Did it look like you? Край. Изгасна. Ах, да му се не види. Все пак разбрах доста неща. There was another android. This happened over an hour ago. It's probably long gone. Mm-hmm. No. It couldn't go outside dressed like that unnoticed. Oh. It might still be here. Под леглото. If you could find a deviant among all the other androids in this place. И поне някъде в сградата. Deviants aren't easily detected. Oh, shit. There's gotta be some other way. Maybe an eyewitness, somebody who saw it leaving the room. I'm gonna go ask the manager a few questions about what he saw. You let me know if you think of anything. Окей. Аз започвам да разглеждам през това време. Нека видим този модел. Нуждаем се от пръстов отпечатък. Хайде, от човек. Ела. Бързо. Пляскай си ръката тук. Can you rent this, Tracy? For fuck's sake, Connor, we got better things to do. Please, Lieutenant. Айде, моля те. Just trust me. Моля те, довери ми се този път. Я да видим сега какво ще стане. Отключваме я. Олеле, майко. Ай, този ще ме убие. This is not gonna look good on my expense account. Така. Нека видим сега какво ще стане. Брей. Сега. Але. Хоп. Бързо. Тук какво трябва да видя? Охо! Ето я другата жена! Открихме я. Супер! И по-нататък няма спомени. Само до тук. Добре. Хукнала е надясно някъде. Готови сме. It saw something. What are you talking about? Saw what? The deviant leave the room. A blue-haired Tracy. Club policy is to wipe the android's memory every 2 hours. We only have a few minutes if we want to find another witness. Олеле, бързо. Така. Let's try this one. This better be working. Сега трябва да досвържем цялата ситуация. Да му се не види, бе. Много се въртиш, бе, жена, бе. Охо. После се е върнал в клуба. Окей. Някъде навътре трябва да бъде. Бързо, защото нямаме време. Така. Бързо, Ханки. Идвай с мен. Бързо. Чакай сега. Тази се е забавлявала. Ай, тук няма спомени обаче. Това е лошо. Тук, я да видим. Хайде, момиче. Защо всички сте толкова еднакви, бе? Ах, да му се не види. Охо, ето я. Влиза на там. Добре. Почти сгубихме ситуацията. С колко време разполагам. Влязох насам. Ела, пич. Това е малко странно. Да се свържа с мъж, който танцува на пилон. И... Той видял ли е нещо? Nope. Добре. При него няма.
Nothing. Ah! Мале, ама то колко много има само. Добре, нека пробваме с този. Той е фронтално срещу входа, така че предполагам, че ще има някакъв спомен. Оле, защо мъж го оглежда за Бога? Ай! И тук май няма нищо. Времето изтича. Това е лошо. Хей, пич, моля те. Ау. Това е полиция. Добре, и тук нямаме. Ох бе, защо няма един нормален... Да, знам. Съжалявам. О! Ето я. Добре. Влиза нататък. Хайде, Ханки! Ето тук е. Бързо. Някъде преди малко ми изписа времето, 4 минути имам. Е, ще стигна без проблеми според мен. Обзалагам се, че е влязла, опа, или на там, или на другата страна. Нека видим този пич. Така, защо блееш надолу, бе, приятел? Опа, ето там на заден фон. Не, няма нищо. Добре, някой друг. Ами, някоя от тези мадами. Я да проверим. Опа, ето я. Така, ето къде се е скрила. Спипахме те. Ето тук си. По-скоро ето тук. Но бърках малко. Така, отварям. И къде се криеш? О, напуснала е стаята. Добре. Трябва ми някоя друга следа. Ето тук, я да видим. Какво е това нещо, бе? Уоу, този няма. Този не е видял нищо. Я да питаме, ето този тук. Андроид ли? Така, свързвам се с теб. Стой мирно, бе, приятел. Той е чистил. Охо-хо-хо-хо! Знаех си. Влязло е в нещо такова, дето е само за персонала. Ето тук. Еми, няма как да си измъкна от сам. Обзалагам се. Оу! Има. Така като гледам, има тайни изход. Чакай. Добре. Да видим. Ето я. Прави сте на замръзнала, така ли? Или по-скоро това е някой резервен андроид. Сега ще разберем. Оле-ле! Той има толкова много андроиди тук. А защо не мога да мръдна? Ханки! Направи място, бе! А, чакай. Не сме too late, спокойно. Нека погледна ето така тези тук, за всеки случай. Тази сцена изглежда наистина плашеща. Оу! Какво е това? Нямам идея, но... Нека проверим какво е това. Изглежда ми на кръв. Точно така, ето че открих синя кръв. Стига, Лиза, бе! Ей! Еми, това значи, че си някъде наблизо, предполагам. Тук имаме две неща, които можем да ресърчнем. Здравейте, приятели. Първите безсмъртни са сред нас. Еха! Тук имаме последно нещо, което можем да анализираме. Тези числа, или какво е това? RA9, и друг път съм го виждал. И накрая, единственото, което не съм погледнал, е ето това тук място. Така, поглеждам и
cook what you want, they screw when you want. Тя е навън. Don't worry about how they feel. Next thing you know, we're gonna be extinct because everybody would rather buy a piece of plastic than to love another human being. Какво стана, бе? Come on, Connor. We're leaving. Yes. Да. Coming. И аз така си мисля. А, ето де, тук съм. Какво стана са? I failed. I should have caught it. Сега ще стане нещо. This place makes me sick. Проверих абсолютно навсякъде. Но така и не успях да я открия. Не знам. Може би сега. Нямам идея. Някой от тези там беше. Значи, имало е начин да се открие, но нещо не ми провървя и не успях. Няма значение, има и такива моменти. Охо! Тук вали много тежък сняг. А това е кара с Лутър, окей? И Алис. А къде сме тръгнали? Това е големият въпрос. Нека го попитам за колата. Наистина. И аз не исках да съм навън в това време. А я сега да питаме за времето. Или просто ще говорим за него. А, вау! Твърде млада си, значи. Да, това е сигурно. И... Това е много, много лошо. Спираме тук. Еха, какви коли само. Уоу. Това изглежда невероятно. Какво аз ли трябва да гледам? Нали ти си мъжа, бе? Защо аз? Оле-ле. Да видим какво ще стане. Дали няма да си замръзнем тук. Я да видиме. Continue on foot, I guess. It's 30 degrees. Alice won't make it. 30 градуса? Wow. There's nowhere we can stay around here, Carol. Няма никъде. Спокойно. Ще открия. Ще открия трънки. Добре. Тръгвам напред съвсем сама. Тук има някаква табела за надясно. Oh my god! Това е изоставен Луна парк. Оу. Това е толкова зловещо. Нямам думи. Ето че взехме и Алис. Добре. Почти съм сигурен, че тук ще открием още андроиди. Но нека видим все пак. Мале. We need to find shelter. We have to get... Трябва да проверявам изоставените сгради. Okay. Чакайте. Къде има врати обаче? Някъде пред мен. Охо, ето тук. Това обаче е открито и... Няма шанс. Точно така. Браво. Умна си. Ето тук отсреща. Просто ще го проверя, за да си взема точици. Иначе не ме интересува. То се вижда, че няма как да отседнем тук. Естествено. Следващото място е... Какво? В тази кабина. А, не. Всъщност това мога да го включа. Uh-oh.
Това изглежда много крипи. Защо го натиснах? Аз помислих, че може да бъде убежище. Нека проверим насам. Оле-ле. Това май е андроид. Чакай. Ще те пипна. Защо не ми дава да те интеракна обаче? Аха. О, той е замръзнал. Опа! You're gonna have a whale of a time. А защо стоят и в червено? Welcome to Pirate Island, me hearties. You're gonna have a whale of a time. Май е повреден. Опа, угасна. Не искам да отсядам тук. Сега. Това е карта. Мога да я погледна. Чакайте. Да почистим малко. Ето така. Не че ще се ориентирам, но все пак да погледна. Охо, Виенското колело беше някъде отсреща. Ние влязохме от тук. Аха, аз съм тук, пише. You are here. Което значи, че... Нямам идея къде мога да открия някъде топло място. То всичките местенца изглеждат студенички. Ами, да продължаваме. Нямаме време за губане, защото накрая и ние ще замръзнем. Отсреща! Какво имаме? Още едно такова място, където обаче може би не духа толкова, понеже е странично на вятъра. Твърде малко. Оле, винаги може да се намери оправдание, за да не отседнем някъде. What? Какво е това за бога? Мале, защо избрах това място? Да, прав си. Ето това обаче изглежда идеално. Нека отворим. Хайде. Да. Изглежда сейф вътре. Как обаче да вляза? Къде му е входа? Ето тук. Охо, махаме тези дъски. Хайде, момиче, покажи колко си силна. Сега обаче мъжа ще поеме. Гледайте как се прави само. Мале, без да му мигне окото. Разкъртих всичко. Стори ли ми се или чух нещо? Добре. Нека видим. Колкото и се де, изглежда страховито. I don't think we'll find anything better. Let's settle in for the night. I get the fire going. А. Я да прочетем той. Защо за бога чисто ново списание седи тук? Нека погледна какво имаме тук. Да проверим оръжието. Опала. Това не ми харесва. Никак не ми харесва. Да предложа бисквитка. There are some cookies left. Would you like some? No, I'm not hungry. Добре, че отказа, защото можех да те натровя с тези гадни бисквити. Не се знае от кога са и на кой са и какви са. Какво следва да направя? Ето тук има някакъв ключ. Чакай, какво взимам сега? Картина. Искам ключа да взема, бе. Изтрябва ми е тази картина. А, така. Остави я там. Виждате ли, ето тук имаме едно ключе. А, не. О, това не е било ключ. Това е било лупа. Няма значение. Да свалим завесите. Това е пиратска възглавница. И тези андроиди, всичките са живи, но просто са зли пирати, които само чакат да заспим. Не знам. Създавам си предварителна история, която не мога да потвърдя, че е правилна. Тя гледа картината. Така, нека поговоря с нея. Какво има, момиче?
изглеждат щастливи. Жалко, че тя няма семейство, но затова съм аз, Кана. Ами да, защо не? Това не е много сигурно. Точно така. Само че на мен ще ми трябва синя кръв, за да живея. Така. Нека ти помогна. Хайде, лягай. Завивам те. Лека нощ. Малка Алис. Една целувка ти давам за лека нощ. И... нека видим сега аз къде ще отида. Алеле! Айде сега! Сърчвай в Google и просто казвай една история. Принцеса! Not a story like that. Ами каква? Make one up for me. This is a story. Добре. About a little girl. Who was tired of being afraid. Така, със страха започваме. Защото другите ми изглеждаха глупави. The shadow that lived within her kept her from being happy. Аз се появих! Да, кара! Who was programmed to obey orders. Да се занимавам с поръчки. That she should disobey. So they decided to run away together. И да живеем по-добре. Find a better life. They encountered great dangers along the way, but Заедно? But they stuck together. So they overcame all of them. Along the way, they met. Как се казваше? Another robot. Guardian. Who left нашият пазител. To become their guardian. How does the story end? Happy end. They reach the place they dream of and live happily. Въпреки че може да не завърши така. Тук е права. Тя разсъждава доста разумно и ми уби историята накрая за малко. Но няма значение. Все пак мисля, че и хареса. Yes. Айде, утърчо. Yes, of course. Той не е свикнал да го прави. Защото допреди беше само слуга. Малък какъв гигант си само... А така. Тя да е щастлива пък. Night, Alice. Ние сигурно ще умрем накрая. Или ще стане нещо с нас. Но това няма значение. Сега трябва да говоря с Лутър. Нещо ми се струва, че за момент музика да се промени. Нека поговоря с него. Оле-ле. Седнахте до прозореца, дали няма да замръзнете до сутринта? Така е. Yes. She's very brave. Плановете. I've never been free before. Free. То не звучи чак реалистично. But I don't know what it really means yet. Ще разбереш, спокойно. За жалост не съм отключил нещо. Still snowing. Но няма значение. It's a long walk tomorrow. Оле-ле. Better leave early if we want to avoid being seen. Да. Kara. Ще е добре. Have you ever noticed anything? Например? About Alice? Каква по-точно? No.
What do you mean? Как си знаех? Как си знаех? Боже, този парк не изглеждаше никак сейф. Нападнат съм от зомби армия. Вземам оръжието. Бързо. Добре, че го отключих. И сега ще има бум-бам. Разкарайте се. Stop. One more step and I'll shoot. Don't be afraid. We don't want to hurt you. We're just like you. Какво? Our name is Jerry. И затова върклитате като някакви зомбирани изроди. We didn't mean to frighten you, but sometimes humans come to hurt us, so we wanted to see who was there. What are you doing here? We were looking for shelter for the night. We'll be gone tomorrow. A little girl. We haven't seen one for a long time. Children used to love to come and see us. She looks sad. Any idea what she did? The last few days have been difficult. We have something to show her. Something fun. She'll love it. Does she want to see? Oh, I don't think she's in. Well, she should follow us then. Alice, I don't know if it's a good idea. I don't think you have any choice. Хайде, хайде. Нека видим. Все пак, Лутър е с нас. Той ще ни пази. Такъв гигант. Няма как да го свалят толкова лесно. Но това изглежда наистина доста странно. Be our guest. Все пак. Да. Ще се грижа за нея. Добре. Пускам го. Сега ще блесна естествено в тази тъмница. Едно нещо, което изглежда толкова невероятно. Но отново не ми изглежда много сейф. Да видим. Ще се случи ли нещо лошо? Или е възможно да има един малко по-щастлив епизод? Нека разберем. Хайде повдигаме Талис. Стискам палци да не стане нещо лошо. Така. Ето че се задвижва. Еха. Изглежда щастлива. Ето че веднага след историята, която ви разказах, живота ти малко се подобри. She hasn't had much to smile about lately. Колко красива гледка само. И този се усмихва. Дано не е подло усмивка обаче. Музиката също малко ме притеснява. Твърде добра е за тази игра. Вау, добре, тук приключи. До тук ще приключвам, хора, с този епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!